Кой ще кажете, другари, а? Кой ще кажете, за какво става въпрос? Малко да има слънчице, малко да няма и веднага се почва пръскането. Най-много се пръска над Европа. И тук, България, яко се пръска. Ей! Виждате ли за какво става въпрос? А? Много скоро ще дойде болестта, много скоро ще дойде, да знаете. Ще избие много хора, много повече, отколкото коронавируса изби. Бъдете сигурни в това. Да. Сега е просто всеки кашля, бриха, лекичко, това тилнати, това е начален стадий, за да може да се продават лекарствата в аптеките. Всеки аптеките са пълни, всичко е скъпо. Едни хапчета за кашлица да си вземеш едно ердомет или пък един тавипек, 20 евро. 20 евро, бе! 20 евро, бе! Ей! Кой ще кажете, бе? Пак искам да напомня, над Русия такива черти няма. Айде лек ден.